гледаме директно на телевизия СКАТ. Теодор Ангелов има зрител на телефона. Човек се чуди, се мае и се чуди, студиото се напълни с луди. Много поетично започва разговора днес. Човек се чуди, се мае и се чуди, студиото се напълни с луди. Да. Господин Георги Иванов от Казанлък е една много досадна личност, се изказва и той. Да, наистина много луди хора, господин Иванов от Казанлък, не е лошо да се погледате около себе си. Тео Ангелов май не си пада по поезията. Господин Георги Иванов от Казанлък е една много досадна личност. Дано следващия зрител да е по-забавна личност, Тео. Дано. Имаме ли връзка с следващия зрител? Добър ден. Много сте грозен, господин Ангелов. Бърка се. Което не е вярно. Тео Ангелов е в топ 3 на най-красивите български водещи. След Зуека и мой милост, разбира се. Естествено. Добро утро. Много сте грозен, господин Ангелов. Освен това, господин Ангелов не разчита на външността си. Неговата сила е остроумието. Знаете ли защо бананите са толкова ефтини през последните месеци? Що? Защото сме байбуска държава. Колко жалко, че такъв остроумен водещ традиционно си няма късмет със събеседниците. Ако щете, господин Ангел, да повикате събеседник, Господа дойде, ние българите сме си българи, ние сме си една крадлива нация. Не така, нали Господ е българин? Само когато се класираме за световно Зуек. Иначе вика за бразилците. Естествено е, че Господ няма да дойде тук в предаването директно с Теодор Ангелов, но въпреки това аз го каня, защото съм дължен да го направя, така че за ваша радост и удоволствие покамам Господ Бог да седне тук и да отговаря на... Добре, чадо мое, ще дойде, но ако кажеш 20 пъти Отче наш и постиш до края на сезона. Добре, чадо мое, ще дойде, но ако кажеш 20 пъти Отче наш и постиш до края на сезона.